една моя хумористична песен. Баба Роса мързела на погледа на тигана и се чуди, що е празен, не измит и черен, мазен. Манджата, кой е изял, котарата е заспал, освен тя да е била, как не помни таз глава. И какво нема сега, пак ще готви не така, каза вътрешния глас, има магазин до нас. Има пържено, варено, печено и за душе, що ръцето си да мъчи, не помага никой, сучи, пъти.